Почваме разтягане. Дръж. Това не ни трябва. Почваме разтягане. Имаме 5 минути за разтягане. Рита ще демонстрира. Нали, Рита? Така. Демонстрираме. Двата крака в страни. Махаме куче. Така. Хващаме с едната ръка противоположния крак, другата отзад и усупваме тялото. Този начин. Като идеята е пак да не се изгърваме, трябва да усещаме разтягане в тази част на краката и задържаме. Издишаме и се отпускаме. На другата страна същото нещо. Рита! Рита, ела тук! Айде, Рита! Айде да разтягаме! Бързо, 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 бързо! Задържаме. Средата. Пак хващаме двата крака. Мислете за това да не се изгървате. Много важно. Тук на всеки му идва на време. Ей го правете тук. Ето на така трябва да бъде. Прав гърба. Задържаме. До където стигаме. Ако сте до тук, хващаме до където стигаме и се издърпваме леко надолу. Така. Добре. Така. Напът. Също нещо, което правихме в началото. Само, че сега задържаме и седим в тази позиция. Не пружинираме, а се опитаме да вкараме таза и дупето и да задържим тук. Знам, че ви боли от нападите. И мене ме боли. Ама така ще разтегнем. Добре, другия крак. Същото нещо. Чистваме космите, чорапите. И също нещо. Задържаме, вкарваме таза. Изправяме нагоре. Таймерът ще продължава ститка, не му обръщате внимание. Хващаме едната ръка, изтегляме и задържаме. Трябва да усещаме напрежение в тая част, разтягане. Не трябва да го усещаме в кръст това нещо. На другата страна, ако го усещаме в кръста, значи сме отишли или прекалено назад, или прекалено напред, право настрани. И задържаме. Така. Същото нещо напред. Пак прави коленете, мислете за коленете. Издърпваме ръката напред и задържаме. Докъдето стигаме. След това хващаме и другата ръка и издърпваме. Добре. Лягаме долу на камъните. И изправяме леко тялото, торса и усупваме на едната, на другата страна. Планина. Задържаме. В тази позиция. Леко стъпваме с ходилата назад, така че да се разтегнат пръстите. Стъпваме малко по-широко. Единия крак нагоре. Пускаме леко назад и задържаме в тази позиция, където усещаме разтягането. Нали, Рита? Айде, Рита! Така. Другия крак. Същото нещо. Айде, Рита! Айде, бе! Значи не пропускайте разтягането като Рита. Това е много важна част. Задължително си отделете поне 5 минути. Сега го правим за точно 5 минути. Събираме бавно краката. Изправяме се горе. Хващаме едната ръка. Издърпваме хубаво напред. Така че е тази част да се разтегне. Този начин. Нагоре. Същото нещо. Пак надолу. Пак нагоре.
Хващаме единия крак, питаме да задържим равновесие, харесайте си една точка, не движеща се като куче, в случая, някоя шишарка и задържаме към корема. След което хващаме другия крак, издърпваме, Рита, внимавай, защото приключваме. И това е. 5 минути.